Здравейте! Както ви бях обещала, днес ще ви разкажа малко повече за лютия червен каен пипер. Той е много по-различен от чилито и от обикновения. Приготвя се от лючи смлени каенски чушки. Това, което е много интересно, че преди много години хората са го използвали като билково лекарство, като тоник за здравето. Защо ли? Защото съдържа в себе си една много ценна съставка – капсаицинът. Именно благодарение на нея можем да поддържаме добро здраве и да е новото ни попълнение за делничното ни здравословно меню. И сега ще ви разкажа 7 ценни ползи от консумацията на капсаицин. Първа полза – помага за стомаха, за чревния тракт, за язва и като цяло за цялата храносмилателна система. Защо? Защото затопля, стимулира производството на ензими и на стомашни сокове и оттам улеснява храносмилането и усвояването на ценните вещества от приемането на нашата храна. Да, помага за язва, колкото и да е странно това, защото дезинфекцира и след това подхранва язвата и я лекува. Втора полза – помага за кръвоносната система, за здраво сърце, за добро кръвообращение, за намаляване на триглицеридите и намаляване на холестерола. Също така подхранва цялата кръвоносна система. Трета полза – ускоряване на метаболизма и намаляване на теглото. В едно проучване са установили, че само 1 грам от лютия червен каен пипер ще повиши нашата телесна температура и оттам ще ускори изгарянето на допълнителните калории. В същото това проучване тези участници са установили, че след приемат на лютия червен каен пипер, те не са имали желанието да приемат вредна храна, солена, сладка и мазна. Четвърта полза – има детоксикиращо действие, защото се съдържат витамините А, С, К, калий, магнезий и В6. Именно детоксикацията изхвърля токсините и поддържа една алкална среда за нашия организъм. Пета полза – има болкоуспокояващо действие. Именно точно заради много препарати за локално приложение се включва и в съставката капсаицин, защото облегчава болката за мускулите и ставите. Шеста полза – има антибактериално действие, облегчава сърбежа и убива бактериите по меките тъкани и по кожата, точно както е целулитът, една много наболяла тема за нас жените. И седма полза – облегчава симптомите при настинка и грип, кашлица, хрема, даже и синузит.